Добро утро! Хайде, събуди се вече. Време е за приказка, човече. Утрото е вън. Ставай ти от сън. Приказката днес е Невидимото на метало. Японска народна приказка. Живяло преди време едно палаво момче. Един ден то намерило някакво на метало. А, какво ли е това? Замислило се то. Я да го наметна. И, чудо! Момчето станало невидимо. Леле! Зарадвало се то. Колко е хубаво да си невидим! И тръгнало по улицата, а там вървял важно един самурай. Детето се приближило до него и го дръпнало за ухото. Ух! Извикал самураят. Кой ме дръпна за ухото? Погледнал наляво, погледнал надясно, но никой не видял. После момчето видяло един човек, който излизал от обущарницата с чехли в ръка. Ей, сега ще види той! Заканил се мълчуганът и грабнал чехлите от ръката на мъжа. Оле, чудо! Извикал той. Гледайте! Танцуващи чехли! Викали хората от улицата, но паловото момче не спряло до тук. Влязло в един рибен магазин, взело една голяма риба и я понесло във въздуха. Ай. Очудил се продавачът. Никога не бях виждал риба, която да плува във въздуха. После палавникът оставил рибата и излязъл навън, а там вече бил завалял ситен дъждец. Една жена извадила чадър и го разтворила, но момчето го грабнало и хукнало по улицата. Помощ! Развикала се жената. Ей, хвалете ми чадъра, чувате ли? И няколко мъже хукнали след него. Ала нашето невидимо момче, докато бягало по пътя, закачило своето наметало на една пейка. То паднало от раменете му и в миг детето станало видимо за всички. Ей, какво правиш? Скарал му се един чичко. Ей, защо вършиш тези щуроти, а? Попитала жената с чадъра, а палавото момченце навело глава и обещало. Аз вече няма да правя така. За днес това е. Театър ви лекула, хубав ден желае!